става, хора? Аз съм Nexus и това е епизод, който ще гибваем 20к коинс в FIFA World. Така. Това е клипа. Тук има записали се хора. Нека да ги преброим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6... Има 7. Да, има и 7. И сега ще отидем в random.org и ще видим кой ще се падне. Първо да напишем тук да е от 1-7 и да видим. Номер 4 се пада на успа. 2, 3. И това е ето номер 4. Вайло Шомев. Аз ще свържа с него. Нека видим дали се е абонирал така, моят канал. Парламенти. Така. И ето, той се е абонирал. Това е всичко от мен, да успя. Момчето ще си получи коинсовете, така няма значение. Ако някой се интересува, може да ми пише налично, ще му обясня как по принцип стават нещата и ще се видим до следващия път.